Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Весела Кънчева. Това означава, че Балкан Фолк започва. В днешния брой на предаването ще видите втората част от обзорния филм за 11-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Той се проведе от 27 юни до 7 юли и в него взеха участие над 50 състава от България, Украина и Узбекистан. Градовете домакини бяха Поморие, Несебър и Свети Влас. Днес в предаването приоритетно ще ви покажем съставите, които бяха номинирани за Гран-при Златен Орфей, така че гледайте внимателно. Наш ансамбъл е създан 4 года назад. Нашият ансамбъл е създаден преди 4 години. Случи се малко неочаквано и спонтанно. Предложиха ми тази длъжност и се съгласи. Отначало бяхме 3, после станахме 10, а после 20. Изпълняваме автентичен фолклор, наш, украински. Най-вече изпълняваме фолклор от нашата Слобожанска област. Обхващаме и Киевска област, също така от Полтава. Разбира се, там е гордостта на Украина. Полтава се пее на повече гласове. Самите песни са построени по друг начин в сравнение с Слобожанска област. Там трябва да пееш, като отвориш душата си. Получава се един такъв полет на звука. Там всичко е по-мелодично. Не пеем много песни от Западна Украина, защото Източна Украина е по-близо до нас. Радвате ли се на златния медал, на отличията, които получихте? Естествено, дети просто... Естествено, децата плакаха от щастие за наградата, която спечелихме тук. Никой не е очаквал. Беше много приятно, неочаквано и много се радваме, че ни оцениха по този начин. Thank you.
състав. Эта група участвует впервые. Точно тази група от ансамбъла участва за първи път тук. Това е подготвителната група. Те бяха много, много притеснени и развълнувани. Знаят за фестивала, защото по-големите вече са участвали в този фестивал. И те от дома разказваха как са прибивавали в България, какви емоции са изживели. Така че тези деца много се подготвяха. И ако забелязахте, когато им казаха, че печелят златен медал и номинация Гран При, се разплакаха от радост. Това е сравнително млад ансамбъл. Той е на 7 години, създаден е през 2012 година. Децата от подготвителната група малко по малко изучават програмата и с времето ще имат все по-добри успехи. Самому младшему 9 лет. Най-малкият участник е на 9 години, а най-големият от тях е на 12 години. Някои се занимават с танци от година, други от 2, някои от тях са от 4 години в групата. Има още на къде да растат. Танците са предимно от нашия регион. Ние сме от Централна Молдова. Молдова има 3 зони – Южна Молдова, Централна и Северна Молдова. Ние живеем в Централна Молдова. Там са нашите корени, с което се гордеем. И като цяло танците са ни от центъра на Молдова. Първия ни танц има само малък откъс от Южна Молдова. Съставът е участвал и в Турция. Също така с тях сме пътували и у нас в Молдова на различни фестивали. До тук имат добри успехи. Как се чувстваш минути след като получи това отличие? Чувствам се изненадан, много радостен. Разкажи ни повече за себе си, да започнем с това, кога започна да свириш на акордеон. Започнах да свиря от ранна възраст, когато бях на 6 годинки. Започнах в едно читалище родина при Динко Карадонев на частни уроци. После от втори клас се записах в музикалното училище в Стара Загора, Номси Христина Морфова. В класа на Станимир Сталев и Веселин Джанкър Дашлийски. И до ден днешен съм при тях двамата. На колко години си сега? На 18. Как смяташ да се развиваш за напред и акордеона влиза ли в плановете? Да, разбира се. Тази година съм абитуриент, 12 клас. След 12 клас мисля да кандидатствам в музикалната академия в Пловдив. Желавам успех при кандидатстването. Нека да обясним на зрителите какви произведения изпълни, кои са авторите. Изпълних френски валс мезет от Андреа Стие и първата вечер изсвирих концертно хоро от Петър Ралчев. На следващия ден, днес, изсвирих концертно хоро от Иван Милев. А какво се изисква човек да се научи да свири на акордеон и така в семейството имаш ли кой да помага? Кога да наследиш този талант и интерес към този инструмент? Дядо ми свири на акордеон. Баща ми е любител. Брат ми също свири на акордеон. И така и аз. Това е семейно.
създадена преди 10 години. Всъщност това е 11-та година от историята на групата. Идеята и философията на тази група е да се запази автентичният фолклор в неговия първичен вид. Изпълняваме изключително и само автентични народни песни от село Козичино, еркечки фолклор. Дрехите са ни абсолютно автентични, правени са от баби, прабаби. Как си набавяте песните за репертуара? От кого ги вземате? Имате ли записани, архивирани такива? Репертуара на групата е около 60-70 песни, доста богат. Стараем се да го поддържаме и да издирваме нови песни. Издирваме ги в самото село. По-голямата част от жените са преселени оттам и те ги знаят от своите майки, баби, така че най-възрастните членове на групата са тези, които са ни избора за репертуара. Най-характерното е, че техният песенен фолклор е запазен и до днес. И до днес там се празнува Лазаров ден, и до днес жените се събират на бабин ден, пеят, танцуват по начина, по който го направихме ние днес на тази сцена. Коледуването е запазено. Това е едно село, което и в 21 век е пренесло истинските, автентичните български традиции. Няколко думи за хорото, което представихте. Хорото е от село Козичино, Еркеч, нарича се Кълдамашката. Изключително старо е, едно се играе и до днес. Знаят го и децата ни, така че предаваме го и на следващите, които идват след нас. Нашият колектив има разнообразен репертуар. Песни от Бутов, Козоцки, Рекрутски. Правим обреди, например, сватбен, купалски ритуал. Нашият репертуар се състои от повече от 400 песни. Ние ги изучаваме от нашите села и околностите. Празнични песни също имаме. Изпълняваме различни наши украински песни, шеговити, например. Ми відтворили наші костюми, брали. У нас є і стародавні костюми. Ние правим нашите костюми самі, но имаме і старі костюми. Вече почти мога да кажа, че са се износили от годините. Те са над 100 години. Взехме от нашите баби костюми и по образец на техните и направихме нови. Пазим и техните костюми, но ги обличаме по-рядко. Ние ги пазим много, защото са ценни за нас. Oh.
радвате ли се на това отличие или повече тежи тази отговорност? Как да не се радваме? Ние сме толкова щастливи цялата група. Безкрайно благодарим на журито и на високата оценка. Наистина за нас е голяма чест и радост, но наистина и отговорност, защото предстоят и първо още фестивали, на които трябва да докажем нивото си. А кога е създадена Китка? Клуб Китка е създадена през 2011 година. Тази година имахме 8-ми рожден ден, 9-ти творчески сезон, с много фестивали, много участия, много награди, но тази е за сега ни е най-високата, най-голямата и най-престижната. Ние, понеже изпълняваме традиционни български хора, и решихме всеки да си намери автентична носия от родния край, от който е. В момента повечето са тук тракийски, имаме от Черничево танцьори, имаме също от Егрек и от Аврен, тракийци, родопчани. Така че преди всичко носиите са свързани с рода, от където е танцьора. А иначе изпълняваме хора от различни области на България. Благодаря ви много за това интервю. Надявам се, че сте имали хубави два дни тук много. В Слънчев бряг и Свети Власи, и по море. И когато имате възможност, чувствайте се поканени, заповядайте. Благодарим за поканата, ще дойдем. Благодарим ви още. Успехи в крайното класиране. Благодарим. Превъзбудени, просто невероятна емоция и няма как да го опишеме с думи. Китка тази година навърши 9 години. Когато започнахме с 12 човека, за близо месец станаха 30 и сме стигали до 80. От няколко града сме вече, в смисъл не сме само в Раковски, имаме и в Стряма, и в Брезово, и в Кричим, имаме групи. И така гледаме да се развиваме и да популяризираме това, което правим. Сега изиграхме шопски танц на Мегдана в Шупулка и тракийски танц. Мисля, че така беше ми интересно, защото за първи път с така обработена хореография, нали, се сблъскаха танцорите и мисля, че им беше много интересно, докато ги заучават по време на репетициите, и то се показа и на сцената за емоцията и желанието и хъса, който имат. Благодарим за този танц, който адресирахте към журито и публиката. Как се казва той? Чия хореография? Той е по хореография на колегите, които ръководим групата. Смесен танц, направихме го за така общо всички танцори, които имаме, да имат общ танц, да участват заедно на сцената и да изживеят това всичкото нещо, само че заедно. Да кажем колко човека участваха в този танц? Около 55 човека. Китчица? Тя на колко години? Китчица 6 години. На 6 години е състава. 6 групи са. От първи клас до 9-ти клас имаме ученици. Благодаря ви много за това участие. Ще се видим само след 5 минути по време на официалното закриване на шампионата. До нови срещи, се чувствайте поканени винаги тук. Благодарим, благодарим, благодарим. Кой ти играе номер 1? Китчица, естествено! Thank you.
вам журитись, зараз будемо веселитись. А ну, музики, загра веселої! Потанцюємо! Потанцюємо! Нашия танцов състав танцуват участници на различни възрасти – от 20 до 50-60 години. Но когато танцуваме, ние всички танцуваме цял живот. Възрастта няма никакво значение. Има значение само това, че получаваме огромно удоволствие от това, че танцуваме. Ставаме хора на една и съща възраст и въпреки, че имаме различни професии – и учители, и бизнесмени, и студенти, но ние просто обожаваме да танцуваме. Изпълняваме фолклорни танци. Днес танцувахме танци от нашата област, която се казва Полтавска. И тези танци са направени от известната украинска хореографка Нина Уварова. Ние се опитваме да запазим нейния стил и да предадем тези танци на новите поколения. Така че днес представихме танци от нашия регион, от Полтавска област. Утре ще бъдат други танци. Утре ще е друг ден. Ще покажем украински танци и танци на народите по света. Преди това участие имахме изяви в Унгария на фестивал. В Македония също, в Чехия, в Австрия, в Украина. Но въпреки, че сме много млада група, ние не чакаме, не стоим на едно място. Ние пътуваме и показваме нашите умения. Имаме много награди. Имаме три гран-при от Гърция, от Австрия и от Чехия. Радвате ли се тук на наградите, които получихте? Ние, разбира се, сме много щастливи и за наградите, които получихме тук. Но утре ще танцуваме пак и се надяваме, че ще получим гран-при. Вашата страна е толкова доброжелателна, топла, слънчева, че нашите очаквания не могат да бъдат други. Спасибо вам! Спасибо большое! Спасибо! Поздравявам ви за успеха, който постигнахте. Вижда се, че много труд, много енергия са вложени тук. Кажете, какво е да сте носители на такава награда? Ами, чувството е невероятно. Както видяхте, заряда на децата и на всички участници и като подготовка, и като изпълнение е огромен на сцената. Те са много щастливи, както ги виждате. Всичките са усмихнати, нагиздени, с толкова много награди и грамоти. Просто няма как, чувството да е невероятно. Нека сега да разкажем от кога е този състав, колко възрастови групи има. Съставът ни е създаден преди повече от 20 години
Имаме 4 възрастови групи. Едните са от 6 до 9 години, от 9 до 13-14 годишни и от 14 до към 20 имаме голяма възрастова група, която сме жените, така да се каже. Всички репетираме 2 пъти седмичното под ръководството на господин Стойков. Както се казва, с труд и постоянство, както се казва нашето читалище, абсолютно всичко се постига. Радваме се, че нашите деца са амбициозни, упорити и показват успехи. Това много ни радва. Това е награда за нашия труд и за тяхния труд, разбира се, за което много им благодаря. Това ли са качествата, които са най-важни за един танцор? Труд и постоянство? Определено това е нашия девиз. Труд и много огромно постоянство, за да може всичко да се случи както трябва. Както видяхте и вашите зрители на сцената. Децата носят изключително много качества като заряд, като пластичност и представа на нашия български фолклор. Да някъде не спускаме и нашия оркестър, който вече доста малко състави в България останаха, които притежават такъв хубав оркестър, богат, с нашия доста силен репертуар. Смятам, че се представихме чудесно тази вечер. Нека да кажете какви танци изпълнихте и чии са. Първият танц, който изпълниха втора възрастова група, се казва Северняци веселяци по хореография на Асен Павлов и музика на Кирил Владов. Втория блок, който изпълниха, така да се каже, един шопски триптих, два от танците са на Маргарита Дикова, един от тях е на Димитър Димитров. Сериозни произведения. Поздравявам ви за това, което сте постигнали. За кой път българчи участват в шампионатната система на ЕАФ? Конкретно май не мога да кажа, доста са. Радваме се обаче, че винаги получаваме... Винаги получаваме, да. Ответната реакция, златните медали. Благодарим за организацията и продължавайте все така. Благодаря ви. Още много успехи желая. До скоро. И ние ви благодарим. Ние сме за втори път тук. Миналата година също участвахме и бяхме номинирани за Гран При. Тази година също получихме номинация за Гран При. Да, мы очень счастливы. Много сме щастливи, радваме се, че получихме тази награда. Благодаря на всички. Спасибо всем. В нашия състав имаме музиканти, имаме танцори, художествени ръководители. В рамките на фестивала ние показахме национална фолклорна музика на Узбекистан и танци от Узбекистан.
творчески колектив работает в Ташкентской области. Колективът работи в Ташкентска област. Нашия колектив е много голям. За този фестивал дойде част от ансамбъла. Меня зовут Умиджон. Казвам се Умиджон. Този инструмент се нарича гиджак. Направен е от дърво, от орех. Започнах да свиря на гиджак, когато бях на 10 години. Аз съм Фарух. Този инструмент се нарича най. Свиря от повече от 10 години. Сега уча в консерваторията. Най се произвежда от бамбук и метал. Казвам се Наимжон. Това е национален инструмент, който се нарича ут. Най-известният инструмент. Националната музика на Узбекистан този инструмент се характеризира с това, че осигурява хармонията в изпълненията. Казвам се Джасурбек. Този инструмент се нарича дойра и е един от най-древните в историята на Узбекистан. В националната ни музика инструментът дава ритъм, направен от кожа. Казвам се Голипът Джиев. В нашето сценично представене показахме фолклор от Узбекистан и по-конкретно при нас има такова направление в музиката и песните, което се нарича макам. В рамките на този фестивал изпълнихме макам. Казвам се Мадина. Представихме национални танци от Узбекистан, от 5 отделни области – Фергана, Ташкентская, Бухарская, Куренская, Сурханская и Каракалпасская. Добър вечер, уважаема публика, скъпи гости, участници. Започва церемонията по официалното награждаване на номинираните за гран-при Златен Европей състави от 11-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2019. Наши гости са господин Сервербек Хазилионов и господин Ясурбек Шермухамедов, представители на Министерство на културата Република Узбекистан. Тук сред нас са Светлана и Юрий Спиридонович от Сдружение 21 век, главни организатори на Световната купа по фолклор в Украйна и Националния шампионат по фолклор Еврофолк. Официалното награждаване на номинираните състави започва с връчването на специалните награди. Първа своята награда ще получи една от най-малките участнички в 11-ти Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. За 2019-та това е 6-годишната Настя Бородина от град Коротич, Украина. От името на организаторите на форума своя диплом и подарък тя ще получи от господин Калоян Николов. Аплодисменти за Настя! Специална награда по критерий сложност и техника на изпълненията получава Гроздан Христов към Народно читалище Съзнание 1871 от село Сърнево, България. Наградата на младия виртуоз на акордеона ще връчи господин Георги Янков, председател на журиращата комисия. Следва наградата на нашите домакини от община Несебърск, кмет Николай Димитров. Тя е за вокален фолклорен колектив Веселка от Коротич, Украйна, с ръководител Карина Ваколенко. Грамота за съхраняване, популяризиране и достойно представяне на фолклорното изкуство и подаръчен комплект връчва господин Калоян Никол. Специалната награда на община Поморие, кмет Иван Алексиев, диплом за достойно представяне в 11-ти Европейски шампионат по фолклор Еврофолк и подаръчен комплект получава група за народни танци Китка, град Раковски, България, с ръководители Павел Челъков и Пенко Димитров. Наградата връчва господин Вълко Любенов. Стигнахме и до специалната награда на кметство Свети Влас.
диплом и специален подарък от името на Иван Николов, кмет на Свети Влас, е отличен ансамбъл за народни танци Вълчинецени при Дом на културата Вълчинец Молдова с ръководител Георги Фаркулица. Следва да бъде връчена наградата на телевизия Еврофолк, основен медиен партньор на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Отличието е за танцова група Китка, град Крумовград, България, с ръководител Даниела Бояджиева. Връчва госпожа Марияна Ноцова, програмен директор на медията. Уважаеми дами и господа, следва да бъде връчена специалната награда на главния организатор на шампионата. Диплом и плакет на Еврофолк Академи получава група за автентичен фолклор Здравец към пенсионерски клуб Свети Георги, град Поморие, България, с ръководител Петка Златинова. И Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ дава своята специална награда. Диплом и плакет получава Народен фолклорен ансамбъл Терновица, град Харков, Украина, с ръководител Людмила Богуцкая. Преминаваме към обявяването на първите три места от класирането на номинираните състави. Трето място на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2019 е за народен танцов ансамбъл Визерунки, град Полтава, Украина, с ръководител Валерий Шулика. Бронзовия медал на шампионата и бронзовия европей ще връчи господин Валентин Халваджиев, хореограф, варииращия състав. Отново аплодисменти за тях. Второ място на 11-я европейски шампионат по фолклор заема ансамбъл за песни и танци към Департамент за култура към област Ташкент, Узбекистан, с ръководител Дехканов Камразбек Абдусодик. Съставът получава сребърния медал на шампионата и титлата Абсолютен вице-европейски шампион за 2019-та. Сребърния орфей връчва господин Вълко Любенов, арбитър на журиращата комисия. Аплодисменти отново! Сега моля за внимание. Първо място на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2019 печели танцов състав Българче, трета възрастова група към Народно читалище Труд и постоянство 1901 с ръководител Станислав Стойков. Съставът получава златния медал на шампионата и титлата Абсолютен европейски шампион за 2019-та. Силни аплодисменти за тях! Господин Николов връчва и чек на стойност 1000 евро, осигурени от организаторите. Добър вечер на всички. Изключително сме щастливи и сме благодарни на всички от организаторите, на журито, на всички, които ни подкрепиха за тези награди. Това е една огромна чест за нас. Още веднъж благодаря за поканата и за доверието, което всички ни дадохте. Уважаеми гости, уважаемо жури, уважаеми участници, уважаеми победители, искам да благодаря първо на общините Несебър, Поморие и на Свети Влас. Искам да благодаря на екипите по посрещане, екипите по организация, екипите по настаняване, по трансфери, екипите за озвучаване, за излъчване в световен ефир на това събитие.
Разбира се, искам да благодаря на журещата комисия. Благодаря най-вече на всички участници, защото те дават своите сили, за да могат да продължат живото наследство на нашите предци и да го предадат на следващите поколения. Това е най-важното, което нашето поколение трябва да направи. Официално обявявам Европейския шампионат по фолклор за закрит. До нови срещи! България е очень красива страна. България е много красива страна. Първо искаме да изкажем благодарност на организаторите на този фестивал. Благодарим ви, че ни дадохте тази възможност да се представим и да покажем своите национални култура и изкуство. Благодаря ви. Благодаря на организаторите. Благодаря ви. До свидания. Ние сме ежегодни участници и в Европолк, и в световния шампионат. Впечатленията са ни. Прекрасна организация, много различни групи, много шарени състави. Всеки състав носи своето очарование. Много добри впечатления. Благодарим ви и ще продължим да участваме. Впечатление невероятно, нам очень нравится страна, как нас приняли. Невероятни впечатления имаме. Много ни хареса България, начинът, по който ни приехте, топлия климат. При нас е малко по-студено. Морето е много чисто, хареса ни. Самият конкурс също много ни впечатлява. Организацията е на много високо ниво. Пожелавам ви много успехи да продължи. Нека да съществува този фестивал, защото това е бъдещето на нашия народ. Обединява всички нации и народи по този начин. До нови срещи, дай Боже да се срещаме!